Здравейте, уважаеми зрители на здравния подкаст на агенция Блиц. Аз съм Магдалена Гигова и днес гостувам при доктор Ваня Денева, която е общопрактикуващ невролог с много дълга практика. Тя е специализирала обща неврология, епилептология и паркинсонова болест в университетската болница в Лил, Франция. Също така е член на Българския и на Френския лекарски съюз. Специализирала е и мозъчно-съдова патология в многопрофилната болница в Дюнкерк, пак във Франция. И това, което също ми направи впечатление, е, че сте специализирали и клинична хомеопатия към Европейската школа по клинична хомеопатия. Ние се намираме в кабинета и в медицинския център по сърдечно-съдови заболявания в София. Здравейте, доктор Денева. Здравейте и благодаря за поканата. Аз благодаря, че приехте. Точно преди да започнем разговора си говорихме, че българина страда главно от две неща, от главоболие и от болки в кръста. Почти няма човек, който да не се оплаква. Но каква е причината за болките в кръста и всъщност при какъв тип специалист трябва да отиде човек да се посъветва? При невролог, при ортопед или, не дай си Боже, направо при хирург? Действително, болката въобще като сигнал, като оплакване е може би нещо, което най-често води пациента на преглед. И действително, различни специалисти могат да окажат помощ в такава ситуация. Факт, че обаче в България, като че ли предимно невролозите се включват на първия фронт, на първата оценка за тази болка, може би защото е свързан с това, че е част от нервната система и че е сигнал на самата нервна система. Има едно такова разпределение действително у нас, като мога да кажа, че от опит може би и колегите, които практикуват в чужбина, забелязват, че подобни пациенти с подобни оплаквания почти не се срещат при невролозите, защото като че ли този отдел от оплакванията е по-скоро насочен към ортопеди, към ревматолози, към физиотерапевти, кинезитерапевти, защото практически болката в резултат на гръбначните промени, тя е сигнална, но е резултат от гръбначните промени, а не изначален проблем на самата нервна система. Така че, но така или иначе, у нас ние сме свикнали да се така срещаме с този проблем. А като сте първия мост към решаването на проблема, какви изследвания трябва да си направи човек? И всъщност каква е последващата терапия, защото той може да си пие вкъщи обезболяващи и сам? Сега, за болката в кръста всеки може да разкаже по нещо вероятно, действително. Но много е важно една глобална оценка за всеки специфичен случай. Ако знаем, че предния ден сме работили някаква тежка физическа работа, която не е нещо обичайно за нас, и в следващите няколко дни усещаме тежест в кръста, това е така наречената ниска кръстна болка, да не използвам чуждици, нали? Но общо взето без никакво друго оплакване. Нямаме болки или изтръпване в краката, което може да бъде също съпъсващ симптом. И може би е малко ранна аларма за посещение наистина при специалист. При една такава ниска кръстна болка, естествено да си дадем сметка какво точно сме правили, да се опитаме да раздвижим малко гръбначната си мускулатура и да опитаме да, така, да се справим максимално бързо чрез движение, защото в повечето случаи имаме един допълнителен фактор, който е част от нашето ежедневие принудителен, и това е имобилизацията, обездвижването на работното място, зад компютъра, в автомобила или дори когато решаваме да не вземем асансьор, т.е. да вземем асансьор, а не да се качиме по стоби. Така че имаме едни такива често срещани пациенти с именно тая характеристика, което, нали, е може би една от най-леките прояви. Вече, както споменах, ако болката е съчетана и с такава една неврологична, неприятна болезнено си в краката, с изтръпване, а вече и с слабост, това наистина е така по
говоря за по-значимо увреждане на гръбначните дискове и съответно изисква малко по-насочени изследвания. Действително, тогава правим образи. Тогава вече със сигурност трябва да снимаме гръбнака, за да видим колко е тежка тази пък промяна, тази дископатия. При така нареченото сецване, примерно. Ами, да, ако това нещо, примерно, причинява такава изразена болка с обездвижване, с липса на възможност така за ежедневните ни дейности да си извършваме, или пък ни пречи да спим през нощта, това може да е така вече преценено, като и за нужда от образни изследвания. Добре, каква терапия предписва невролога и колко време продължава това лечение? Ами аз започнах вече с терапията. Първото е движението. Ако сме в този, тази група хора с намалената двигателна активност и с инцидентното натоварване, значи трябва да си дадем сметка, че нещо се случва с нашия гръбнак. Той с времето също се износва, седенето също износва междупрешлените дискове, така че трябва да знаем, че без движение няма здраве за гръбнак. И това е така един постулат, който трябва дори в най-младите преподрастващите да бъде наистина обясняван, защото при тях също вече наблюдаваме доста сериозни изменения, въпреки че са на възраст под, нали, дори 16-17 години. Именно поради ежедневието, което се води. Отмъщението на видеоигрите. Ами, определено. И действително тук ще си позволя един апел към всички. Към родители, учители, към самите деца. Просто обездвижването в часове, защото наистина видеоигрите унасят, отнасят и така създават едни предпоставки за дископатия в много ранна възраст. Буквално понякога така дори мога да кажа, че се вижда по стойката на детето какъв е стола, който той ползва, нали? По начина, по който вече самия гръбнак придобива ползата на стола. Така че наистина е нещо за огромно внимание. Обикновено хората казват, абе мъчи ме ломбагото, хванал ме и шиаса. Какво всъщност означава това? Ами, да. Ишиаса всъщност така народното понятие за най-типичната болка, която се разпространява от седалищната част надолу по задната страна на крака. Но всъщност това е малко така преведено от латинската дума на седалищния нерв, нервус ишиадикус, и всъщност неговото основно начало е от най-ниското ниво на гръбнака, там където товара действително от цялата тежест на тялото е най-изразен и там риска да се случат тези прищипвания, тези атаки срещу периферния нерв наистина много често, и може би от честотата, така вече и в народните нарицателни е влязло това наименование. Добре, лекува ли се? И с какво? Защото обикновено е с някакво мазило народно такова. Да, пак зависи от степента. Няма единичен, няма стандартен отговор. Понякога включваме комбинация от няколко лекарства, защото болката може да е изключително силна. Важно е дали има и други съпътстващи заболявания, защото болката при всеки се усеща по различен начин. Ако имаме съпътстващ диабет, например, там се знае, че също може да има засягане на периферните нерви като диабет на невропатия и тя да усилва неимоверно това усещане за болка. Така че там ще трябва да го погледнем и в насока на съпътстващите заболявания. Вие споменахте обездвижването, кола-компютър, евентуално легло. Обаче това може ли да се потушат тези болки само с медикаменти? И изобщо колко време трае тази терапия? Цял живот ли трябва да се пият обезболяващи? Аз съм на движението. Наистина ще се върнем към движението, защото повечето пациенти, които са имали такива оплаквания, срещали са невролог, пили са някакви лекарства, не са достатъчно обезболени и не са се така раздвижили добре. Знаят, че следващата стъпка или една част от сериозна част от
заниманията, които трябва да предприемат, са занимания, така препоръчени от рехабилитатор, от кинезитерапевт, от физиотерапевт. Защото именно чрез движението успяват да се освободят определени мускулни спазми, да се постигне нужното разтягане на ставите, което при обездвижването също се засилва. И затова кинетиката на нормалните движения е нарушена. И при някакво необичайно движение, много лесно, това може да се осложни с дископатия, в крайна сметка. Много ваши колеги обаче препоръчват операция, а пък това ми се струва едно доста крайно решение. И освен движението, има ли някакви такива специални комплекси, с които би могло да се избегне? В смисъл, някакъв тип двигателна активност, която е доживотна, за да се избегне точно операцията? Да, това действително е пак комплексна оценка. Защото ако имам някаква вече засягане наистина на функцията на нерва, съжаление понякога има дискови хернии, които са толкова големи, толкова значими, че колкото и ние да въздействаме с медикаменти, с кинезитерапия, с всякакви други допълнителни методи на физиотерапията, ние няма да успеем и го виждаме, защото нерва е толкова силно притиснат, че освобождаването му практически е невъзможно. Това са все пак не голяма част от, нали, от общия, поне така мое впечатление, процент от пациентите, но понякога решението е това, и след един кратичък опит за медикаментозна терапия, повечето пациенти се съгласяват с нас, че може би наистина това е решението. Важно е да не се чака в такива ситуации прекалено много, защото има опасност от трайно увреждане на съответния нерв. Как гледате на алтернативните методи, като например пиявици, чакръкчия или нещо такова? Ами, честно да си кажа, не съм, със сигурност не съм ги практикувала, нали? Но и не мога да дам някаква обща оценка. Сега факт е, че в нашата история, нали, преди, да кажем, 60-70 години, е имало наистина хора, които много добре явно са познавали така структурата на гръбнака, улавяли са тези мускулни спазми, може би освобождавали са ги въпросните чакръкчи. Нали, това е, може би, някакъв вид дарба или така с времето на тия лечители, когато са съществували. Сега ние разчитаме и действително има много невролози, които насочено се интересуват повече от така наречената мануална терапия, с която бързо, с помощта на масажни разтягащи техники, да освободят, да облегчат тези така наречени защипани нерви и да улеснат този процес на освобождаване от болката. Така че вече ние сме така повече като че ли се доверяваме на нещо, което, нали, е вид и свързано с обучение, и с опит, и с практика. Така че, да. Да минем неусетно някакси към следващата любима болешка на българина – главоболието. Да. Има хора, които всекидневно ги боли главата. Даже гледах в едно интервю с вас, една жена казва: аз пия по една опаковка Беналгин на ден. Ситуации, но сега, ако можем да преминем по-плавно към главоболието, можем просто да качим нивото на засягане на тая дископатия малко. Може би е тук пласките. Да, в шийния отдел. Разбира се, ние не изчерпваме всичкото това. Не изчерпваме и наистина преценката от специалист, когато нещата не вървят, когато често се повтарят, може би наистина е правилно. Но шийните проблеми са една също много честа причина, т.е. шийните дископатии са една също много честа причина за главоболие. За главоболие, защото част от нервчетата, първо, че осигуряват сетивността на една част от тяло, от главата много често, от друга страна причиняват пък мускулни спазми в шията, което води до едно опъване, тежест, особено отново след
така вече добре познатия продължителен работен ден от 8 часа в монитора, което пак е вид обездвижване. Пак ще стигнем до нуждата от движение. Разбира се, има истински главоболия, нали, такива, които са... Да, има и свирепи мигрени, нали? Точно така. Понякога обаче те започват с времето да се така комбинират и тогава става още по-сложен процеса на лечение, защото трябва да свързваме, т.е. да включваме различни подходи, медикаментозен и физиотерапевтичен отново. Добре, ама шиповете на врата, къде е тяхното място в главоболието? Мисля, че доста добре са се вредили и те. Ами, всъщност шиповете са едни такива наслагвания на калций, на твърдо вещество върху началните промени върху дисковете. Нали? Това е пак вид елемент, вид сигнал за дископатия. Така че тяхното донаместване, нали, всъщност зависи от нас, колко бързо ще успеем да ги елиминираме като проблем. Гръбначните все пак заболявания трябва да сме така и с един знак на внимание, че могат да са вследствие и на така наречените ревматологични заболявания, да не пропуснем тази част от анализа, защото при определени автоимунни заболявания, насочени върху костноставните тъкани, също можем да имаме ранни такива оплаквания, болки в гърба. Така че да не така пропускаме, особено ако са съчетани с ставни болки, подуване от тук на ставите, да не пропускаме и това. В едно интервю казвате, че при системна употреба на обезболяващи, дори болката в главата може да се хронифицира. Това важи ли и за болката в гърба? Болката в гърба, по-скоро тя се превръща в хронично от само себе си. Буквално след месец-два, по еднотипен начин дразнен определен нерв, той може да трайно да започне да произвежда болка. А по отношение на главоболието, действително това е доста познат проблем, защото повечето пациенти като че ли прибягват до обезболяващи тип аналгетици. Аналгин, седалгин, нео, съдържащи кофеин също така, обезболяващи. Те са така известни, че могат да предразположат към хронифициране, защото им липсва този лечебен противовъзпалителен ефект. Затова за начално облегчаване на болката ние по принцип невролозите предпочитаме противовъзпалителните. Нали, има малко разлика, пак ще се стигне до ефект на обезболяване, но с различен медикамент и той ще има все пак частичен лечебен ефект, защото има така едно невросъдово възпаление, много специфично, което се образува при част от главоболията и ние гледаме върху него да въздействаме. Някои невролози използват инжекции с ботокс. Може би има двоен ефект, нали? Хем маха бръчките по челото, хем маха болката. Да, определено. Ботокса си има своето място. Той е, мисля, че от около 10 години официално приет като метод за повлияване на главоболието, основно за мигрената се има предвид, но и за тези тензионни, така наречени главоболия, които са свързани с тези мускулни спазми и до някъде шийната патология, свързани с стягане на мускулатурата и всъщност ботокса успява да неутрализира тези химически сигнали от нервите върху мускулите, с което всъщност и намалява болката. Така че, нали си официално средство. Разбира се, пак е преценка, анализ. Има други също медикаментозни средства, които може би се предпочитат преди да стигнем директно към него. Така че и пак е въпрос на опит и на практика на невролози, предимно с това невролози специалисти, но и анестезиолози, т.е. тия, които се занимават с лечение на болката и имат натрупан опит с спецификите на приложение.
А какви са тези препарати с антитела, които са били много ефикасни при мигрена? Да, това е нещо ново от последните години в терапията на мигрена. Всъщност това са едни молекули по типа на антителата, които вече навлизат в много сфери на медицината, като лечебен подход при автоимунни заболявания, при туморни заболявания. И всъщност, изследвайки тези антитела с други цели, се вижда всъщност, че те повлияват мигренозното главоболие и атакуват, т.е. неутрализират именно този тип молекули, които увеличават възпалението, предизвикващо мигрена. Именно това, което споменахме, нервно-съдово възпаление, доста специфично, така че те блокират въобще спусъка на главоболието. И така при пациенти с неуспешни други медикаментозни терапии бележат, поне по последни форуми, така докладване, доста добър успех. Покрива ли се от здравната каса или уви не? Тук бързам да кажа, че не сме по-различни от поне западноевропейските страни, където също не се покрива много-много. Те също така се борят за това нещо. Действително по-скъпо лечение, но понякога пациентите преминават през толкова различни видове, не по-малко, нали, свързани с разход на средства, терапии, че може би понякога е оправдано. За момента действително е далече, доколкото знам, за българската здравна каса да ги приеме, но може би следващата година пък знаем ли, не знам. А не е ли малко игра на проба-грешка, проба-грешка, докато лучиш правилния медикамент на пациент? Ами, до някъде е предопределено поради това, че самия молекулен механизъм на мигрената при един и друг пациент могат да са съвсем различни. И съответно пък съпътстващи други провокиращи фактори също се комбинират по различен начин. Затова избора е много индивидуален. Започва се с най-вероятното лекарство, което допускаме, че ще облегчи болките, и действително опитваме така последователно, поне в моята практика е така, за да достигнем до най-оптималния, най-комфортния за пациента, защото понякога имаме и непоносимост, дискомфорт от странични прояви. Затова има един процес така на изучаване на самата мигрена и на нейния отклик на съответната терапия. Така че, и да не пропускаме, че при мигрената също, както и при гръбначните болки, има много голям елемент на самодисциплина. Това всъщност е фактора, който играе винаги огромна роля в лечението, смятам, на което и да е друго заболяване. Ако ние можем да си помогнем с медикаменти до една степен, една огромна част остава промяната в нашите навици. Често. Нали? Примерно, директен пример за диабета. Ще контролираме много добре нашия диабет, ако тя спазваме тази диета. И съответно, ако си позволяваме такива забежки, тогава ще трябва ендокринолога да ни увеличава лекарствата. Така че това нещо е валидно, смятам, почти за всички заболявания, особено в неврологията също е доста, доста важно. А какво е място на хомеопатията в неврологията? Мисля, че тя все пак би могла да действа не само като плацебо, ами като реален фактор. Споровете са много. Действително, вие споменахте така за мое някакво такава във времето любопитство, което се опитах да наистина да задоволя чрез така организираните у нас, между другото от Медицинския университет, обучение. Просто реших да видя къде е мястото наистина. Беше интересно изключително много да се срещна с хора, които действително работят много и разчитат много на това лечение. Аз, за съжаление, го ползвам много малко, много частично. Бих казала в повечето случаи като съпътстваща терапия и в случаите, когато имаме доста ограничения в употребата на класическите лекарства,
които, примерно, при бременност знаем, че са или лактация, доста така противопоказни направо. Така че, действително, може би има и по-голям размах, особено в контрола на хроничната болка, така при известни емоционални нарушения, но трябва наистина да се водят подобни лечения от специалисти, които действително инвестират много и познават цялостното въздействие на това лечение. За мен си остана така леко действително като подкрепа, бих казала, не като основно лечение. Накрая да ви попитам, COVID-ът сякаш отшумя, обаче имаше по едно време много ярки неврологични осложнения след него. Те продължават ли да се проявяват и доколко, примерно, е голяма опасността човек да получи инсулт, ако е прекарал един тежък COVID? COVID-а, общо взето, ни накара да си преробим учебниците доста така из основи. И действително да си припомням, че има и други вируси, които са били с такава невроагресивност. Факт, че изобилието от неврологични оплаквания, от невропатия, от всякакви така когнитивни нарушения, от включително и инсултите, бяха доста, доста често срещани. Сега отново ги има, но вече като цяло сме отработили някакъв рефлекс на това поведение и успяваме доста по-бързо да отреагираме при някакви дори и начални симптоми. Видя се, че самата специфика на този вирус и отговора, който предизвиква, за съжаление, при някои пациенти наистина увеличава риска от тромбози. Но много често това е базирано на една генетична предразположеност, която ние няма как да познаваме. И това е като анализ, който в момента, поне в моята практика, аз започнах доста по-често да практикувам, да изследвам пациентите в тази насока. Дори при най-малки съмнения за подобни инциденти. Така че... Много ви благодаря за този разговор. Вие бяхте със здравния подкаст на Агенция Блиц. Гостувахме на доктор Ваня Денева. Аз съм Магдалена Гигова и се надявам да сме ви били полезни.